Здравейте, здравейте, хора! Аз съм Мартанов и в този клип на Майнкрафт ще играем в село. И така, нека да започваме. Всъщност не знаех дали ще бъда в село, ама... Да, ето го селото. What the fuck? Това беха моите крила. Значи диаманти ги взех от честовете. Ми трябва дърво за ключка и за крафтинг тейбъл. Кой парди, бе? Селеняри! Убих го! Не благодаря, селянин. Така да има дърва, да. Аре, 3 за късмет. Не, 5, аре 5. 5 за късмет. Fuck you, наводих селото. Не съм. Нищо няма на селото. 4, 5. Така. Мога ли двете? Меча 2, кирката иначе взимаме кирка, а тук взимаме меч. А тук взимаме лопата. Да, и лопата. И една друга лопата. И друг меч. И пръчки. И така, брадва, такова. Повече не ми крат. Взимаме това и нека да си вземем крафтинга. Държа с меч, what the fuck? И аз взех ли го? Да, окей. Да продължаваме и да продължим напред. Сега нагоре ли? Окей. Мали. Значи хора, вижте сега. Камила ли? О, кожичка, супер. Найс. Найс. Найс за тази кожичка. What? What? Вижте сега. Не, значи мога ли така? О, да, мога, окей. Нали, аз просто чуя и правя така. Значи ще... Fuck you! Не мога го направя. Всъщност мога. Ще видите откъде и как. Да, крилата си ги намерих в Ender Chest, хора. Ако знаете какъв е Ender Chest, да. Няма как да не знаете. Стъмнява се, идват зомбитата. Затова се качвам най-нагоре.
зомбитата вече излизат. Ето. Най-горе съм, крия се от къщата. Така. Явно тук ще останем цяла нощ, хора. Така че... Мали. Не е по-добре да се бием с зомбитата. Чакайте, къде ми е брадвата? Не ми каза, че не съм направил брадва. Fuck you. Стъмни се. Просто тя на война. Отишъл царя на война и се върнал без глава. Добре, хора, да започваме. Я да изпробваме меча на тия паци. Охо! Мали, аз съм гладен, бе. Липсват ми много бутчета. Ама за жалост тук няма къде да намеря ядене. Имам да търся прасета. Не, на сутринта ще ги търся. Те ще търся прасета. Давай. Абе, къде се разпалват тия зомбита вече? Бати. Ще оцелем тази нощ и епизодът ще приключва. Защото, нали. Паяк! Паяк! Моля! Моля! Мале, отони! Не, бати. Скелети, what the fuck? Половина сърчице съм. Омале, ама не, аз така ще остана, защото съм гладен. Ужас. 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 И добре, бе, отиваме да се бием просто. Писано ми е. Крепър! По-добре, ето тук да умра, отколкото. О, fuck you! О, картофки! О, картофки ли? Те ще ме не ядат? Бързо, бързо. Моле! Мече ми остана там, майко! Моля, това зомби не ме видя. Нещата ми... Крилата! Събирам всичко, което имах. И не се махам. Патейто. А къде са ми другите картофки? Нали имах картофи? От това... Меча ми къде е? Лопатата. Маля, как обувки. А меча ми къде е, бе? О, меча! Ай, стига, бро! Ендермен! What the fuck? Де ми меча? О май гад! Така. Тук
Тук си взимам кирката явно, защото меча ми го няма. Колко картофа имам? 10, да. Мале, къде ми е меча? Ето го! Yes! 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 Елате ми сега, долни зомбита проклети. Кой ме стреля? Не то скил. Кой ме стреля, бе? Хайде, ела, бе, зомби! Аз ви спасих. Бъдете ми благодарни. Не ме гледай така, бе. Не ме гледай така, бе. Ау! Умря. Не ти умря. Мале. Много е страшничка тази игра. Определен съм много зумнал в нея. Умри! What the fuck? След този скелет, дед ме стреля. О, на къщата, fuck you! То как се качи там? Не, той се разпал. Мале! Трябва някак си да отида при него и да го убия, защото... Нали? Много гадно ще стане. И аз как да отида там по-точно? С пръст. Къде си са, скелетче? Iron меч. Къде? Майка! Чи! Тъпа! О, даде ми стрела. Спасих се. Ме гледайте така, бе, аз ви спасих. Трябва ми бъдете благодарни. Вие ме... Yes! Оцеляхме и тази нощ. Лъж колко. Опа. Опа. Нищо. Вижте сега. Защо не ми действат с крилата? Добре, хора, както и ще стана отново сутрин и ето я първата нощ, така че, както казах, ще оцелеем една нощ и епизод ще приключи, така че, хора, аз ще ви кажа до скоро, до следващия път. Не забравяйте да оставите по един лайк и напишете коментари и до скоро, до следващия път. Бяхте с Мартал Иванов и чао!